Добро утро, пичови! Часът е малко след 6. Ние сме в село Поповица. И познайте за къде сме се запътили. Запътили сме се към морето. Отиваме на море! Рано сутринта! Отиваме на море! Много рано сутринта! Много ми се спи. Спал съм някъде около 4 часа. Но всичко е точно. Защото отиваме на море с баба Сузи. Отиваме на море. Бях планувал някакво така по-големи трипчета за тази година в чужбина. Но заради ти тази хуйня с коронавирусът се провалиха. По сметка на това сега ще наваксаме маличко. Да, не е нещо много сериозно пътуването по морето, но въпреки това с моторчето отзад съм стегнал багажа, после като спрем някъде да хапнем една мазна баничка. Ще ви покажа как изглежда мотора. И така. Ще карам по стария път, разбира се, защото магистралата е прекалено скучно. Няма какво да ви снимам. То не е, че тук не знам дали ще има много какво да ви снимам, но колкото толкова. Ще видим някъде да се вземем нещо за хапване, защото съм гладен. Винаги е така, като ставам рано сутрин и огладнявам много, ама право като вълк съм гладен. Не ми се иска да спирам много рано, но ще видим. Сега тук в Черпан, ако има някаква баничарница отворена или Стара Загора, ще видим. Няма да приказвам. Кой дойде? Пристигаме в град Черпан. Ще минем през града, няма да мина по повръстното, още е рано сутрин. Едва ли ще има някакъв трафик. А пък и да го видим. Градът, да ви го покажа. Де е това пусто. Асфалтът е мокър. Явно е валял. Гледах прогнозата за времето. Даваха го да вали в 5. Явно наистина е валяло. И след това в 7. Опита се тук да прикапе. Само се опита. Нататък има малки облачета, но се надявам да ми се размине дъжда. Значи, кой знае какъв проблем. Проблема е отзад за багаж. Но аз имам такова за дъжд, да го покрия. Единствено не знам дали ще може да хване цялата чанта, защото имам обувки отгоре. Но се надявам да не се налага да прибягваме до
това решение. За лъжна къща. Градът спи още. Те са оглеждани за някакви банички. Нещо да хапнем. Ето вижте, аз съвсем културно с 3500 оборота. Нали се будим хората, все пак е неделя. Рано сутрин. Но няма пак. Шибани мотористи! Карат с 200 по боливарда. На първа и то. На задна гума. На предна гума. Кой както може. Оп, тук имаш някакви банички. Добре, де, айде. Тук ми е много рано още. Стара Загора, ако има нещо, вече спра да хапна. Хем ми да се посъбуда още малко. Тук е доста по-мока развалта. Това ще караме по-внимателно. Защото е студено още. Не е на град с асфалта. Тоест това може би е по-мокро. Да, студено не ме слушате, нали? Не е 10 градуса. Много се е приятно дори времето. Нито топло, нито студено. Леко платничко. Идеално за пътуване. Пристигнахме и в Стара Загора. Леко ни вали. Но до сега не е нещо, което да ни оплаши. Сега ако може да се намерим някоя хубава баничарница да хапим по една баничка. Да малко ще вали и да се извали. И така. Чудя се дали да зареждам или някъде по-нататък. Най-вероятно ще е някъде по-късно, по-подморен. Целих една брутална дупка тук в предното село. Кара с един бус, никаква видимост и централно. Право сърцето му заболя. Бус ще видя, да нова няма само някакви неща. Защото се беше много сериозно. Тук вече е малко по-оживено, въпреки че е още с началото на града. Но е нормално, нали се по-голям е града. Областен град. Да се оглеждаме за банички. Банички! Много е важно да го казвате с чувство. Банички! Както и биричка. Биричка! Тук даже е сухо вече. Дано наистина това да беше с дъжда. Въпреки че нататък пак си има някакви гадни облачета. Някакъв косъм в устата. Може да е някой конец от бонето. Отврачително, човек, отврачително.
тогава, само че магистрала. Ние не искаме магистрала. Щем, бе, не искаме просто. Искаме баничарници. А баничарница ли няма? То град. Баничка и продължаваме напред. A few moments later. Значи да ви покажа как е опакован багажа. Само в тази чанта мислех, че ми трябва раница. Но успях да събера всичко. Обувките само се надявам някъде да не ми свърчат по път. И това е. Веднъг за нататък времето как е, не го дават да има облаци. Дано да наистина да е. Да е така. Да не ни вали. И това е. Видях, че е мръс на камерата. Обаче нямам салфетка. Баничарницата нямаха. Това на следващата спирка ще избърша. Като спирам за гориво. Там трябва да има. Еми това. Май беше от Стара Загора. Следваща спирка, Нова Загора. Или то няма да е спирка, ще е само чекпоинт. Защото не смятам да спираме там. И те така. Приятели, виждате какво е положението. Вали се. Спрях тук на някаква бензостанция до Сливен да сменя батерията на камерата, че беше паднала. Да сложи отзад покривалото за дъжд на багажа и продължавам.
хората. Надявам се, че няма да има проблем. Надявам се скоро да спре този шибан дъжд. Нататък, като гледаме, светло вече. Така че надявам се да няма още много километри с дъжд. Тук преди да спра на тази бензиностанция, бяха изкопали пътя. Беше ужасно, ви казвам. Спирам, карам с 20-30, мотора ходи навсякъде. Ама ви казвам, буквално навсякъде. Той като е мокро и в тези канали пълни с вода, беше ужасно. Даже помислих, че съм спукал някоя гума. Толкова беше зле. Спирам, гледам, няма. Тръгвам, пак същата работа. Питам, няма тук. Трябва да има нещо. Спирам, пак няма. И викам, тъй ще. 20-30. Поне ще не запомня, що не. Първото ми ходене на море с мотор. Ще ми върви по вода. Село Калояново, само че не е Пловдивско, а Сливенско. Дали и тук имат някаква друга писта, така около село Калояново? Опа! Това нашето май вече е град Калояново. Няма нищо. Калояново, просто Калояново. Дъжда понамаля. След малко ще спре. Минавам облака и... Това ще му е. Е, приятели, свърши дъждът. Да много повече да няма. Да може да изсъхнем до Бургас. Нататъка е ясно. Минахме облаците, минахме дъжда. Дано всичко да е наред вече. То не че сега не беше, не че нещо не е наред. Просто не е приятно да вали. Трава-ла вали, не искам да вали. Нали знаете? И мотора ми се умотари. Чичите си прави обратен завой. Няма проблем. Без фарове и то. Но всичко е точно. Ето стигнахме и вече се известната петолъчка. Област Ямбол. 75 км имаме още до Бургас. Това е колко ме е мръсно стъклото с людата. Ужас! Ужас направо, човек! Лигутията ма хвана. Хайде, Райчо, покажи се, Райчо! Ето тук лузята на Карновац. Карновац. От тези лузя се прави Карновацка гроздова. Бургаски вечери, бургаски вечери. Бургаски вечери.
I got promises to hear, I got people in the rear, I need a leader. I need a deer, da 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 da. Ето го, Vimprom, Карнобат, 400 метра. Абе, май фанахме пътя за магистралата. Пеше на сам Бургас с синичко, обаче нещо май не е това. Ето тук пак Бургас с синичко. Мали, какво е затънтено нататък? А, да. Значи, това е тук, трябва да е около връзкото на... около връзкото на Карнобат. Е, не искам по магистралата, е. Кара това сега по магистралата. Приятели, пристигнахме благополучно в Бургас. Бургаски вечери. Бургаски вечери. Бургаски вечери. Не исках да минавам изобщо по магистралата, ама нямам нищо сега, 30 на километра. Минахме само по магистралата. Така че няма проблем. Сега ще заредим, че лампата свети. Лампичката светеше, шуша. Шушана. Ра-ра-ра-ра-ра-ра. Ой, шу-шу-шушана, моя единствена. Чуй мой да песен, чуй моя глас, само те обичам. Ой, шу-шу-шу-шана. И ми се пикае, ама толкова много ми се пикае. Право не знам какво става. Спрях да пикая. Тръгнах след... няма и 20 км, пак не се пикаеш. Кво е това ми кажете? На какво място това? А
Шошошошана, моя единствена. Чуй моята песен, чуй моя глас, само те обичам аз. Ой, Шошошошана, шушу му шушу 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 шу му шу. За малко да се изпусна бензиностанцията. Ой, Саша тури малко бензинец и после продължаваме напред. Ай, чао! Приятели, заредихме и сега продължаваме надолу посока Примарско. Забравяй да видя колко е часа. Ама няма нищо. Тук вече си има трафик. Не е като... в Стара Загора, например, да няма никой. Ах, морето! Ах, морето! Da-da-da-da-da-da-da. Гледайте за какъв трафик става въпрос. Какъв трафик, ladies and gentlemen. Докато карах до тук, по стария път, се опитвах да мисля. Нали за магистралата, какво беше преди, нали, пътуването беше една голяма част от изживяването, цялото изживяване за морето. Сега като минавам празно пътищата, пусто, няма коли, няма хора, няма живот. А само като се спомня преди какво е било. И колко поминъка на колко хора е заминал заради тази магистрала. И как магистралата помага на едни за сметка на други. Помага, например, на големите фирми, които не могат да си... Подобряването на инфраструктурата, камиони и бусове и всякакви подобни могат, нали, да се движат много по-бързо, но пък от друга страна ощетяват тези хорица,
по селата, по стария път, които са се изкарвали, може би и прехраната, ако не е само странични доходи, чрез разните сергийки там за плодове, зеленчуци и други подобни. И другите капанчета. Всяко там заведение за бързо хранене, малки крайпътни ресторанчета. Сега повечето от тях са затворени. И е тъжно е до някъде, като караш по този път и виждаш всичко запустяло. Никой не гледа. Никой, ама грам изобщо дори не поглеждат в тия шипани огледала. Ей, готово сега, какво правят там? Къса си бърка. Пристигнахме най-после в Приморско. Всичкият тот трафик. Благополучно пристигане в нашето място за летуване. Чакаме тук с другите. После да ходим. Да се настаняваме заедно. Всички заедно. Чао.